Понеже не можах да намеря никакви ревюта в интернет и реших да направя едно аз на български език и едно на английски език. Това е най-големия хресторез на DeWalt, който е модел DCM-HT 573N. Защо има N? Защото това нещо идва без батерия или без зарядно. Този е единствения хресторез, който е без четков. Останалите всичките модели, по-малките модели където са, те са с четкови мотори и не работят с 54 волтова батерия. Сега, хайде да разгледаме хрестореза, да видите какво има в кутията. Ето това има в кутията, има някакви книжки, хрестореза си е тук. Какви са характеристики на хрестореза? Значи, хрестореза е с максимална дължина 66 см, не знам дали го виждате, или 26 инча. Не е супер тежък, но нека да го изкараме от тук и да го видите на какво прилича сега. Така, това е хресторезчето, надявам се да го виждате добре. Сега ще ви покажа и резеца тук. Ето го резеца. Както виждате, това е резеца на хрестореза. Ето го, значи до тук някъде около 50 см има заоблени зъбчета от едната страна, а тук са само прави до края. Още не съм го ползвал, сега ще го тестваме. Слагам батерията. Имаме 9 амперова 54 волтова батерия на FlexVolt. Така, сега искам да чуете нивото на шума и да го видите как изглежда, нали, в ръцете ми, да може да направи сметка дали е за вас или не. Ето го. Така, не е съвсем шумен. Сега, какво е хубавото на този хресторез? Разстоянието между резците. Сега не знам дали го виждате го. 31 мм разстояние има между зъбите, което означава, че това нещо може да реже големи клони. Сега ще го тестваме да видим дали върши работа. Ето така изглежда етикета му. Може да си го запишете, да знаете, това е оригинален продукт. Тук тази стикера искам много добре да го запомните, защото да си вземете някой менте или да ви пробутат някой менте, 54 волта. Ето от тази страна ще ви покажа как изглежда. Ето така, сега ще махнем и батерията също да видите за какво става въпрос. Значи тук няма никакви стикери, никакви дати, няма абсолютно нищичко. Някъде трябва да има дата на производство. По принцип тези имат, но ето е и датата на производство. Вижте къде са